أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हम इस बात पर यकीन Ние और ईमान вярваме, रखते हैं че ако някога е имал съвършен човек на света, това е светия пророк салалаху алейхи веселям. Няма никой преди него, нито след него, който да достигне такова съвършенство. Той е пример за най-високите стандарти за осъществяване на правата на Бог, правата на човечеството и притежава съвършен морал. Човек може да вземе всяко морално качество и да намери неговото съвършенство в личността на светия пророк салалаху алейхи веселям. Едно такова морално качество е смирението, което светия пророк салалаху алейхи веселям е притежавал в съвършена степен. Светия пророк салалаху алейхи веселям също е учил своите последователи да възприемат качеството на смирение. Аллах казал в свещения Коран на светия пророк салалаху да обяви относно собственото си смирение. Кажи, аз съм човек като вас. Въпреки факта, че Аллах му е дал статута на последния законосен пророк и печат на пророците, той го е накарал да обяви, че е смирен човек. И ще подчертае това качество на смирение, открито при светия пророк салалаху. Обещания Месия алейхиссалам цитира, който е казал, че никога не е имал пример за смирение като този, показан от светия пророк салалаху. Въпреки високите рангове, които е получил, той продължавал да заявява, че е просто човек, като всички останали. Той е проявявал смирение до такава степен, че човек не може да бъде считан за истински мюсюлманин или последовател на светия пророк салалаху алейхи веселям, освен ако и той не възприеме качеството на смирение
ऐसी बातों का दिल में लाना फजूल और अबस है। फिर आप फरमाते हैं कि खाली शेखियों से और बेजा तकब्बुर Човек трябва се предпазва от और इनकिसारी гордостта, और तवाज़ो да इख्तियार не करे। бъде гордолив, देखो а да е смирен. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि हकीकतन सबसे बड़े और मुस्तहिक बुजुर्गी थे, उनके इनकिसार और तवाज़ो का एक नमूना कुरान शरीफ में मौजूद है। लिखा है कि एक अंधा Веднъж हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर कुरान शरीफ पढ़ा करता था। обещан Месия алейхиссалам आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास е написал, че който, описвайки смирението на светия пророк Селем, разказва बातों में मसरूफ की वजह से история देर от हो जाने से живота अपना си. काबीना उठकर चला गया। ये एक मामूली बात Той казва, че един сляп мъж е идвал при светия пророк салалаху алейхи васелам इस पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके घर में गए, и рецитирал свещения Коран. चादर मुबारक बिछाकर बिठाया। असल बात यह Един ден, когато той отишъл при светия пророк салалаху алейхи васелам, लाजमन पाकसार और मुतवज्जिह някои хора около светия пророк खुदा की बेनियाजी से हमेशा तरसां और लरज़ां रहते разговаряли с него, след като изчакал известно време. करीम में बयान हुआ है या हज़रत मसीह मौऊद ने बयान Слепият мъж станал и си тръгнал. जो हमें ये Но Аллах информирал светия пророк салалаху алейхи васелам за това हमारे लिए उसवा हसना है। и за това светия пророк салалаху алейхи васелам отишъл в дома करने की तुम ही कोशिश करो, на този човек, उनकी मोहब्बत का दावा довел го и го настанил на हज़रत собственото си легло. एक मोमिन Тази история показва, че онези, които имат любов इस पर в сърцата си към Бог, एक मौका पर със сигурност трябва да притежават качествата на смирение и कि हर इंसान скромност. सर के साथ दो Това не е просто история, एक जंजीर а आसमान урок, който да усвоим. जंजीर जमीन की तरफ। जब बंदा आजिज़ी और फिरौतनी इख्तियार करता है Веднъж तो वो फरिश्ता जिसके हाथ में светия пророк Сесалем е казал, че всеки човек आजिज़ी से नीचे झुकता има две вериги, है, ऊपर का मुकाम देता है। прикрепени към него, едната обърната към небесата, तकव्वुर करता а друга към земята. Когато човек прояви смирение, है। अल्लाह की नज़र में नीचे गिर ангелът към небесата повдига веригата и го издига. Когато обаче човек проявява арогантност и надменност, है तो अल्लाह ताला веригата към земята го дърпа надолу. अगर हम ख्वाहिश करते हैं Светия пророк салалаху алейхи васелам веднъж е казал, अहम चीज़ че човек, अबू हुरैरा से който приема смирение, се възнася फरमाया на седмото небе. हम नहीं करता और И по подобен начин светия пророк салалаху е казал, की वजह से नहीं बढ़ाता че ако човек приеме यानी की वजह से इज्जत बढ़ती है और कोई смирение заради Бог, Бог го издига. बुलंदी अता करता है। А в същото време светия пророк салалаху обяснил कि सदका और माली कुर्बानी से също, че даването на милостиня दो कि माली कुर्बानी से तुम्हारे माल में कमी हो। माफ और दरगुजर करने не намалява богатството на човек, а прошката से बढ़ती है не намалява честта на човек. तो बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे दुनिया के माशरती झगड़ों के। Тези неща могат да доведат до голяма положителна промяна आजिज़ी इख्तियार करने से अल्लाह ताला в обществото днес. जितने आजिज़ बनोगे अल्लाह ताला उतना ही तुम्हें बुलंद मुकाम देगा। Веднъж един човек се обърнал към светия пророк салалаху алейхи васелам वसल्लम के и го нарекал свой главен и най-добрият сред тях. कि एक मरतबा След това светия пророк салалаху заповядал на всички да се пазят от измамата на сатаната. ए हमारे खैर इब्न खैर Той казал, че е слуга на Бог लोगों на को अपना ऊपर लाजम име Мухаммад бин Абдилла का ना दे। и пратеник на Бога, अल्लाह का बंदा और
казал, че не бива да се обръщат към него по начин, надвишаващ ранговете, дадени от Бог. В друг случай, светия пророк Селам казал, че ничии собствени действия няма да го доведат до рая. Сподвижниците попитали дали това се отнася и за светия пророк Селам. Той казал, че наистина е така, защото ничии собствени действия не могат да го доведат до рая, освен ако не е покрит от благодатта и милостта на Бог. Следователно, всеки трябва да извършва действията си внимателно, стремейки се да се приближи до Бог. Един разказва, че аз съм чул как светия пророк Селам е отправил молитва за смирение, която била следната. След като бил чут да се моли: О Аллах, позволи ми да живея в скромност, позволи ми да умра в скромност и ме въздигни сред скромните, смирените. Записано е също, че светия пророк Селам не би се притеснявал да върви редом с вдовици или бедни, за да чуе какво имат да кажат. Наред с високите си духовни стандарти, светия пророк Селам се грижал да чуе какво имат да кажат, дори онеправданите в обществото, и ги изслушвал с търпение и грижа. Скромността и присъствието на останалите. Веднъж е казал, че светия пророк Селам вървял. Когато една възрастна жена го спряла по пътя и започнала да му обяснява нуждите си, светия пророк Селам стоял търпеливо и слушал какво имал да каже. Хатим бин Ади бил с светия пророк Селам по това време и докато стоял и наблюдавал случващото се пред него, си помислил, че този човек със сигурност не може да бъде цар, защото царете не стоят и не слушат бедните. Тогава светия пророк Селам завел Хатим в дома си, донесъл една възглавница и му казал да седне на нея. Докато светия пророк Селам седнал на земята, Хатим отново си помислил, че подобни качества не са типични за един цар. Смирението на светия пророк Селам е било такова, че той също проявявал доброта към децата и ги поздравявал. Записано е, че когато светия пророк Селам срещал ансарите, той поздравявал децата им, слагал ръка на главите им и се молил за тях. Записано е как веднъж един мъж отишъл при светия пророк Селам да говори с него, но поради страхопочитанието си от присъствието на светия пророк Селам, мъжът започнал да трепери. Светия пророк Селам му казал да запази спокойствие, защото бил син на жена, която
ядела сушено месо. Описвайки това събитие, обещаният си Силам е казал, че с увеличаването на успехи смирението на Светия Пророк Селам е било такова, че той също проявявал доброта към децата и ги поздравявал. И когато Светия Пророк Селам срещал деца, слагал ръка на главите им и се молил за тях. Записано е, че веднъж по време на преселението, когато Светия Пророк се пристигнал в Медина, той бил посрещнат от ансари, които все още не го били виждали. По това време Хазрат Абу Бакър бил със Светия Пророк саллаллаху алейхи ва салям и се изправил, за да посрещне ансарите, които също дошли и срещнали Хазрат Абу Бакър. През това време Светия Пророк саллаллаху мълчал. По време на това слънцето паднало върху Светия Пророк саллаллаху, за да го скрие под сянка. Хазрат Абу Бакър го покрил с наметалото си, направил му е сянка. Едва когато Хазрат Абу Бакър направил това, ансарите осъзнали, че седящият човек наистина е самият Светия Пророк саллаллаху алейхи ва салям. Светия Пророк саллаллаху алейхи ва салям е посъветвал последователите си да не преувеличават, когато говорят за него, както християните преувеличават в начина, по който говорят и хвалят Исус алейхиссалам. Веднъж, докато един човек изброявал великите качества на Светия Пророк саллаллаху алейхи ва салям, преди да каже това, което възнамерява да каже, Светия Пророк саллаллаху алейхи ва салям го спрял и го помолил да не се влияе от сатаната, а вместо това да продължи и с това, което всъщност възнамерява да каже. Веднъж един човек дошъл при Светия Пророк саллаллаху и го нарекал най-доброто от творението. Светия Пророк саллаллаху го спрял и казал, че това звание е за пророка Авраам. Смирението на Светия Пророк саллаллаху било такова, че въпреки, че наистина бил най-доброто от всички творения, от собственото си смирение, той отклонил това звание към пророка Авраам алейхиссалам. Както се споменава и в едно друго събитие,
Един от последователите е нарекал светия пророк салалаху алейхи ва салям един от най-добрите създания на човечеството, но той е отговорил, че това е Хазрат Авраам алейхи салам. Това е било неговата превъзходна скромност и смиреност. Веднъж, когато цяла Саудитска Арабия била завладяна от мюсюлманите, Хазрат Анас бин Малик разказа, че светия пророк селем е извършил хадж но е бил с едно много ефтино и обикновено на метал и той е казал, че Аллах, хаджът е такова нещо, че не може да се опише или да се опише и извърши с скъпа, някоя скъпоценна дреха. Знанието на титлите Мухаммад и Ахмад. Обещания Месия алейхи салам е написал, че името Ахмад е проявление на джамал, за разлика от това. И името Мухаммад е проявление на джалал. Причината за това е, че присъщо на името Мухаммад е качеството да бъдеш любим, защото притежаването на всички похвални качества и притежаването на най-висша красота и всички съвършени похвални качества изисква блясък, величие, страхопочитание и слава, но присъщо на името Ахмад е качеството да се влюбваш, защото хвалянето на някого изисква смирение, покорство на любящия и скромност. Това наистина се нарича състояние на джамали и това състояние изисква смирение и скромност. Нашия светия пророк салалаху алейхи ва салям беше изключително обичан, което се изисква от името Мухаммад, защото това да си Мухаммад, т.е. обхваща всички похвални качества, е това, което води до състояние на изключителна любов и светия пророк салам също притежаваше най-добрите качества на обичащ, което изисква името Ахмад, защото е от съществено значение Хамид, този, който хвали, да бъде и Мухиб, този, който обича. Човек може истински
и съвършено нахвали някого само когато е влюбен. Не по-скоро той е страстно влюбен и за да бъде обичащ и мухим, човек трябва да бъде покорен и смирен. Това е именно състоянието на джамали, необходимо за осъзнаване на същността на Ахмадия и любимото, което присъща на името на Мухаммад, се проявява чрез сподвижниците, а що се отнася до онези, които са били обидни и непокорни, Джалалът, бидейки любимец на Бог, ги е покорил. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че в благословените имена на светия пророк салалаху алейхи ва салям се крие една скрита тайна. Двете му имена Мухаммад, което означава най-достоен за похвала, и Ахмад, което означава този, който е най-велик в отдаването на хвала. Намекват за две различни форми на превъзходство, притежаване от светия пророк салалаху алейхи ва салям. Името Мухаммад изисква характеристики на слава и величествено величие, защото името означава човек, който е безкрайно хвален, и от това естествено следва, че носителят на това име трябва да бъде обичан. Характеристики на слава и величествено величие, които са отличителните белези на този, който е обичан. По същия начин името Ахмад по своята същност носи качества на смирение и скромност, които са отличителните белези на този, който обича другия. Основната тайна в тези имена е, че животът на светия пророк салалаху алейхи ва салям е разделен на две части. И първата е животът му в Мека, който обхваща период от 13 години, и втората част от живота му е прекарана в Медина, която е продължила 10 години. По време на живота му в Мека виждаме проявление на името му Ахмад. През това време светия пророк салалаху алейхи ва салям се е отдавал на плач и ридания пред Аллах денем и нощем, и е прекарвал времето си в търсене на божествена помощ и в молитва.
Всеки, който е напълно запознат с начина, по който светия пророк Сеселем е прекарал живота си през това време, знае, че никой влюбен никога не е плакал и е ридал толкова пламенно в търсене на любимия си, както е правил светия пророк салалаху алейхи ва салям по време на живота си в Мека, и никой никога няма да може да го сравни в това отношение. Тогава тези оплаквания не бяха на светия пророк Селем, не бяха за неговата собствена душа, а поради ясното му познание за състоянието на света, поклонението пред Аллах беше изчезнало напълно. Душата и присъщата природа на светия пророк Селем бяха заквасени от вяра в Всевишния Аллах, която подхранваше в него удоволствие и наслада. И светия пророк Селем естествено желаеше да изпълни света и с това удоволствие и радост, но когато хвърли поглед към света, той откри, че техните способности и природа са били странно деформирани и че има много трудности и изпитания. Накратко, светия пророк Селем плачеше и ридаеше за това състояние на света и го правеше до такава степен, че едва не щяха да загубят живота си. И именно за това се отнасят следните думи на Всевишния Аллах. Може би ще се оплаквате до смърт, защото те не вярват. Относно храненето на светия пророк Селем се разказва, че каквото са му давали, с това се е хранил. И каквото имал, това се е хранил. Не е претендирал за храни. Бил е скромен в своето хранене. Това е бил животът на светия пророк Селем, в който той смирено е молил за божествена благодат и милост, живот, който е показвал проявление на името му Ахмад. През тази епоха светия пророк Селем е бил погълнат от дълбоко съзерцание. Последиците от това съзерцание и молитва са станали очевидни по време на живота му в Медина, когато е било проявено името Мухаммад, както е видно от следния стих. И те се молеха за победа и в резултат на това всеки надменен враг на истината се превърна в нищо
वसल्लम ने हज़रत उसामा बिन ज़ैद को अपने पीछे बिठाया हुआ था। कोई ये नहीं था कि मेरे साथ कौन बैठा है कौन नहीं बैठा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के दिन फजल बिन अब्बास को अपने पीछे ऊँटनी की पुश्त पर सवार कर लिया Както е видно от следния стих, कि जब आप मक्का मुकरमा में दाखिल и हुए те се молеха за तो победа и в резултат на това कजाबे को छू रहा था। всеки надменен враг फतह और मुसलमानों की कसरत देखकर आपकी रीशे मुबारक на आगे истината се превърна в нищо. करीब था कि वो छू ले। आपने फरमाया अल्लाहुम्मा Следователно, ऐशुल आखिरा कि ए अल्लाह यकीन असल в जिंदगी различни случаи अदलो इंसाफ और इनकिसार обещания Месия е написал, अपने पीछे अपने आज़ाद करदा където смирението и скромността उसामा को на Светия Пророк Селам ऐश करे उसाब और बनु हाशिम के बेटे ही मौजूद थे। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं ये उल्फ जो खुदा ताला के ख़ास बंदों को दिया जाता है वो इनकिसार के रंग में होता है और शैतान का उल्फ इस्तिकबार могат да се видят, да достигат देखो हमारे नबी върховете на съвършенство. जब मक्का को फतह किया Изглежда, че той е бил подкрепян जिस तरह и के दिनों में озарявано от करते थे जब इसी मक्के में आपकी हर तरह से помощта и светлината на दिया जाता था। जब आपने देखा कि मैं किस हालत में यहाँ से गया था और किस един हालत में आया हूँ तो आपका दिल खुदा на една свята степен आपने सजदा किया। एक रिवायत में आता है състоянието на делата и действията तीन आदमियों की на нашия благороден пророк саллалаху алейхи васелам ясно демонстрира това जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी पैदल चलने и всъщност сферата на неговата светлина आपके и благослови е толкова обширна, सवार रहे че може да се наблюдава как पैदल चलने में मुझसे ज्यादा ताकतवर नहीं हो неговото проявление и отражение तो नहीं हूँ। се простират във вечността. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों के साथ एक По този начин цялата щедрост и благодат हुक्म दिया। एक शख्स ने कहा या रसूलल्लाह, на Аллах, която се изпраща दूसरे ने कहा в днешно време, се получава एक और ने कहा या रसूलल्लाह, чрез इसका पकाना скромността и इस पर हजरत подчинението на और ईंधन जमा никого друг освен на Светия Пророк Селам. हम आपके लिए काफी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं चाहता हूँ Една друга скромност, която се споменава, मैं че той काफी हो дори си е шил तुम में मुमताज रहूँ। и се е закърпвал देखो पसंद करता है वो अपने साथियों को своите дрехи फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठे сам. और ईंधन जमा करने लगे। कोई ऐसा मौका नहीं आता था जहां आप आज ने अपनी आजिज़ी का नुमाया इजहार न फरमाया हो। एक रिवायत में असवद ने बयान किया Тук някои хора казват, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर क्या че домашната работа е задължение на жените, यानी उनके कामों में मदद но виждаме примерите на Светия Пророк Селам, че बस ये उन и е казал, че човек, един мъж трябва да помага और बीवियों को भी शिकायत होती है с нещо в अपने वालिद से रिवायत करते домашните работи и домакинството हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु да улеснява своята съпруга. उन्होंने फरमाया हाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जूते की मरम्मत कर लेते थे, अपना कपड़ा सी लेते थे और अपने घर में उसी तरह काम करते थे जैसे तुम में से कोई अपने घर में काम करता है। Искрено казвам и заявявам въз основа на собствения си опит, अपने बीवियों का हाथ बढ़ाया करते че никой не може да прояви ये भी वादे हुए कि истинска добродетел बीवियों की है да постигне और ये बात и благоволението на Бог и да има късмета उनका हाथ बढ़ाया। да получи божествените благоволения, रिवायत है благослови и कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में क्या काम करते прозрения, थे उन्होंने बयान किया истини и видения, дарени на този, झाड़ते थे
който пречиства душата си до най-висока степен, докато не се изгуби в подчинение на пратеника на Аллах, салалаху алейхи ва салям. Доказателство за това се намира в словото на Всемогъщия Бог, който е казал в свещения Коран: кажи, ако обичате Аллах, последвайте ме и тогава Аллах ще ви обича. Аз съм практично и живо доказателство за това твърдение на Всемогъщия Бог. Разпознайте ме в светлината на отличителните белези, които представляват светците и любимците на Аллах, както е установено в свещения Коран. Следователно, благородният пророк салалаху алейхи ва салям е притежавал толкова съвършен морал, че дори ако възрастна жена го хванеше за ръка, светия пророк салалаху оставаше там, слушайки я внимателно, и докато тя не го напуснеше, той не я оставяше. Хазрат Усман е разказвал как светия пророк салалаху винаги е посещавал болните, присъединявал се към погребални шествия и оставал сред хора за всички поводи. Светия пророк салалаху казал, че ако някога бъде поканен някъде, ще приеме поканата, и ако му бъде даден дори малък подарък, ще го приеме. Веднъж светия пророк салалаху му понесли храна, съдържаща тиква и месо. Светия пророк салалаху ял тиквата от стените на купата, където и да я намери. Това е урок и за нас днес. Някои хора по време на джалса, когато готвят месо и картофи, някои хора изискват да им се дава само месо, но светия пророк салалаху е дал пример, че човек трябва да яде каквото му са приготвили и каквото има. Битката при Бадър, на една камила са били разпределени 3 души. Когато дошъл редът на светия пророк салалаху да върви, 2 му спътници го помолили да продължи да седи на камилата, докато те вървят. Светия пророк салалаху отговорил, че те нямат повече издържливост да ходят от него, нито пък е по-различен от тях, и настоял те да яздят камилата, докато той върви.
Хазрат Айша Разияллаха е казал, че Светия Просвет е помагал в домакинските неща и след това е отивал в джамията, когато е време за молитва. Това е урок за мъжете, които отказват да вършат домакинска работа и в последствие съпругите им се оплакват. Сподвижниците също са взели този пример и са помагали с домакинска работа, макар че домакинската работа е предимно отговорност на жените, но няма извинение мъжете да не помагат на съпругите си. Светия Пророк също е помагал на своите сподвижници в техните неща и работи, като например строеж и ремонт на джамии. С други думи, няма такава задача, която Светия Пророк ﷺ да е смятал за по-неподходяща. Хазур споменава за Кабир, за един индийски поет, че се описва, че благодарение на Аллах, че е роден човек в една малка къщичка и се е бил благодарен на това, каквото е имал, и как човек чрез своето издигане и каквато степен на издигане получава, трябва да благодари на Аллах за своето състояние и своя характер, в който човек иска да награди своя характер като Светия Пророк ﷺ. Докато човек, ако искаш да получиш любовта на Аллах и характера, подобен характер на Светия Пророк ﷺ, тогава трябва да си скромен и да забравиш гордостта. Нека Аллах ни даде възможност да следваме стъпките на Светия Пророк ﷺ. Амин. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر